Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които ни изпращате на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Антон Генчев, който се интересува от какъв е този режим Magic On, който не е бил активиран при Хамилтън по време на състезанието в Баку. Значи, по-скоро този режим е бил активиран тогава, когато състезанието беше рестартирано в самата финална фаза на провеждането му и именно заради начина на работа на спирачната система, Хамилтън не успя да вземе първия завой в наистина изключителната битка с Серхио Перес на края. Става дума за една много интересна опция, която пилотите на Мерцедес имат, за да загреят по-добре предните гуми и предните спирачки тогава, когато това е изключително важно за тях в началната фаза на всяко състезание или в рестартирането. По принцип, знаете много добре, че пилотите разполагат с превключватели, които им позволяват да променят спирачното усилие на предните и на задните колела. И те варират изключително много с тази опция по време на дори квалификационни обиколки, за да загреят или примерно охладят задните гуми, прехвърляйки, да речем, по-голямо количество енергия към предните гуми при самото спиране или пък в конкретни други ситуации да прехвърлят повече спирачно усилие към задните колела, за да може автомобила, когато спира, да генерира по-голямо количество енергия в батериите през мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия. Сега в случая става дума за така наречената Magic система, която в подготвителните обиколки прехвърля почти 90%, 89,5% от спирачното усилие отива към предните колела. Когато по подобен начин се конфигурира работата, защото те са два отделни спирачни кръга в автомобила. Когато по подобен начин пилота конфигурира автомобила, спирачките достигат много висока работна температура, гумите също са много горещи, което при Мерцедес беше страшно важно, за да могат да влизат добре в острите завои, където те по принцип през целия уикенд, както и в Монако, изпитваха трудности. Проблема е в това, че включването, между другото, на този магичен режим става с един бутон, който е от задната страна на волана, там където са планките за превключване на скоростта и където е съединителя. В най-горния край на волана има един бутон, също черен, който те притискат и в рамките дори на половина обиколка прехвърлят по-голямо количество енергия напред. Когато камерите показваха автомобилите на стартовата решетка, се виждаше и тази пара, този дим, който излизаше от автомобила на Хамилтън. Проблема е в това, че той изключва този режим, за да стартира, за да може много по-балансирано да спре автомобила при влизането в завоя, но в случая на Льюис, в битката с Чеко Перес, в тези последни две обиколки, които предстояха, Льюис отново е натиснал този бутон. И когато той попита Пит Бонингтън, в крайна сметка, беше ли включен Меджика, той му каза да, което действително доведе до това блокиране на спирачките. След блокиране на спирачките, автомобилите в Формула 1 нямат ABS, след блокирането на спирачките той нямаше никакъв шанс да спре за първия завой, още повече, че ускори много агресивно, реално стартира изключително добре, скоростта му беше много висока и двамата с Чеко, после Чеко обясни също, че са спрели максимално късно. В момента, в който Льюис натисна до край спирачния педал, просто колата беше абсолютно блокирана и неуправляема. Така че този режим съществува от доста време в техните автомобили и естествено пилотите го използват много, много умело и при движението зад автомобил за сигурност и в началната фаза на състезанията. Ако си спомняте пък 2016 година, Росберг беше забравил да включи режима на работа, тогава беше позволено, режима на работа на цялата задвижваща система при стартиране, което трябва да продължи в рамките на 90 секунди. Той беше останал на един подготвителен режим и Хамилтън, когато го атакува, се стигна до онзи инцидент между тях. Така че това е по тази тема, която стана толкова популярна в крайна сметка след надпреварата в Баку. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.